Lu, prosia. Prosia. Kom. Bravo. От ясно. Това е простия си. Топка. Невече от време на време дозира да не гледа он. Он е лудия. Лудия мак. Значи малко си деца първо в краката. Нямаме повече ява. Айде си го дал. Тако. Колко е малък света. Така, в жегите се справяме най-вече с душ, който започва първо. Пръскаме краката долу ниско, постепенно нагоре, по гърба, докато стигнем вече до главата. Може да го правим и 2 пъти на ден, но може и веднъж. Зависи той какво настроение е. Него мога да ви разкажа, че единственият грал сирот на Балкански полуостров казва се Чико, на 38 години.